кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Все повече нараства интересът на петричани към плануването на лятната отпуска и избора на дестинация за нея. Първото е калкулация на семейния бюджет, а след това и консултация с туроператор, който ще съобрази своето предложение с индивидуалните изисквания. Така Адриана Христова вече интензивно комуникира с клиенти в търсенето на най-добрата оферта за почивка. Наистина интересът към почивките е много голям. Хората искат да почиват. След 2-годишна пауза нормално е това, въпреки че някои от тях пътуваха и преди и по време на пандемията, но сега, след като са паднали абсолютно всички ограничения, искам да кажа, че в момента нещата стоят така, както са стояли почти преди пандемията. Хората постоянно питат за оферти. Може би малко бюджета вече е по-различен, дигнаха се цените, чувства се тази инфлация, но като цяло хората не се отказват да почиват. Коментира се, че в България цените са сериозно завишени за лято 2022 година. Така ли е и при вас, с колегите, с които работите, и дестинациите, които са предпочитани от петричани, Гърция и Турция? Там какъв ръст в цените, каква актуализация отчитате? Наистина в България цените доста пораснаха, и това аз мога да го кажа съвсем спокойно. Това е тенденция, която и самите наши клиенти усещат, след като се опитват да направят резервация за хотел, който са резервирали годините назад и миналата и по-миналата година. Ръстът е доста голям. Около 30%, да кажа, и това е една много сериозна разлика. Особено вече след като няма и ранни записвания, това е вече сериозна пречка за туристите. Що става дума за Турция и за Гърция? В Турция почти няма разлика. Има, но не толкова голяма. В Гърция по същият начин. Има разлика, но не е чак толкова фрапираща, колкото, нали, с цените по нашето море. И това е факт и не можем да го скрием, просто го отчитаме като факт и всеки накрая решава къде да отиде. Какъв е профила на туриста? Какво търсят за своята почивка, за да се съберат в максимално така най-добрия бюджетен разход? При нас обикновено запитванията са за първа линия, ултра инклюзив, ама на много ниска цена. Няма, нали, ефтино и хубаво няма, но има си едно средно ниво, което можем да кажем, че е изпълнимо, но бюджета се определя от самия човек. Семействата обикновено търсят хотелчета, където са с занимавки за деца, да има храна, а пък по-свободните и по-младите обикновено търсят студия и апартаменти, някъде където е по-евтино да се съберат повече хора, за да могат да си изкарат прекрасно лято. За всички има, така че просто трябва смело вече да резервират на някои от местата в Гърция и Турция. Няма места за пик сезона към този момент вече, така че е хубаво да взимат вече крайните решения. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.